Героинята в романа «Докато не те целунах», Реган Лоувел, е кмет на Котънблум. И това място е от изключително значение за нея, защото е израснала в него. В момента обаче то не е това, което е било и се нуждае от подкрепата и съдействието и като кмет, за да бъде развито и подобрено. На Реган и хрумва да организира фестивал. По пътя и обаче ще срещне спънки и хора, които ще се опитат да я провалят. Един от тях е нейната стара голяма любов на име Сойер Форнет. Какво се е случило в миналото и защо са се разделили? Въпреки че и двамата са наранени, те не са спирали да се обичат. Двама объркани души, които се опитват да намерят решение на проблемите си. Сега Сойер има възможност да се докаже пред Реган и да спечели отново доверието й. Дали тези двама влюбени ще бъдат отново щастливи? Любовният роман «Докато не те целунах» е една история за това, че любовта е по-силна от всичко, дори и от времето, и може да се пребори с всяка лъжа.